Какво е самочувствието? Много хора свързват самочувствието с увереността. И да, увереността е част от самочувствието, но то е нещо много повече. Факт е, че около нас има много на пръв поглед уверени хора, които всъщност страдат от ниско самочувствие. Например, актьори, певци могат да изглеждат блестящо на сцената, но извън нея да се чувстват несигурни. Трудно е за такива хора да оценят себе си, независимо от външния им вид или от успехите, които имат. Помислете си за известни личности, като принцеса Даяна или Мерлин Монро. Дори те, въпреки популярността и красотата си, понякога не са се чувствали достатъчно добре. Както виждате, образованието и успехът не гарантират високо самочувствие. Но, ако самочувствието не е съвсем същото като увереността, какво тогава е то? Всъщност, самочувствието е как оценяваме себе си. За да разберем какво мислим за себе си, може да се зададем няколко въпроса. Например, харесвам ли се? Смятам ли, че съм добър човек? Заслужавам ли любов? Заслужавам ли щастие? Хората с ниско самочувствие обикновено имат трудности да отговорят с «да» на тези въпроси. Може би и ти си един от тях, но не се отчайвай. Просто продължи да слушаш какво ще ти кажа. Самочувствието може да се определи като увереност в нашата способност да мислим и да се справяме с предизвикателствата, които животът ни поднася. То е едно убеждение, че ние сме достойни за успех, достойни за щастие и че имаме право да отстояваме нашите нужди и нашите желания. Ние обикновено свързваме самочувствието с начина, по който се чувстваме в даден момент. Често приемаме, че имаме положително или отрицателно самочувствие, в зависимост от това в какво настроение се намираме в момента. Но емоциите ни, те не съществуват сами. Те са свързани с нашите мисли, които ние имаме за себе си. Положителните мисли водят до положително самочувствие, а негативните мисли до лошо самочувствие за себе си. Затова, за да разберем какво е самочувствието и как може да го подобрим, трябва първо да осъзнаем, че то зависи от начина, по който ние мислим за себе си. Мислите, които имаме за себе си, те формират опита на самочувствието и свързаните с него емоции. Много хора смятат, че самочувствието им се оформя от събитията в техния живот. Често вярваме, че как се чувстваме зависи от преживяванията, които сме имали в миналото. Но самочувствието не е нещо, което просто получаваме от обстоятелствата. То е нещо, което ние развиваме сами. Нашите мисли, нашите емоции зависят от значението, което предаваме на събитията в живота ни. Важно е да осъзнаем, че не самите събития, а значението, което им даваме, те определят нашите чувства и емоции. Лошото самочувствие, то може да навреди на качеството на живота ни. Твоето самочувствие е твоето мнение за теб. Но много хора позволяват на външни хора, на други хора да влияят на това мнение. Това може да изглежда странно, но помисли. Колко много събития и коментари на околните могат да понижат или да повишат твоето самочувствие. Следващия път ще разгледаме някои признаци, които могат да докажат, че имаш ниско самочувствие. Ако ти допада темата за самочувствието и искаш да разбереш как да го повишиш, как да работиш върху себе си, за да имаш добро самочувствие, бъди с мен и следващия път.